Здравейте, Вибокседъм. Аз съм Иво и днес ще играем Left 4 Dead. Така ще ще започна с последния, тъй като... И ще започна с леко. Знаете ли защо? С лесно, защото съм не с истинска мишка, а с мишка за лаптопа. Ще се прави ник и почваме. Който мисли, че играта е страшна, вижте отдолу вляво. Пише в роли. Аз се казвам Иво. Рошелия, зли си тренер. Тоест, те се правят, така че няма нищо страшно. Добре. Сега започваме. Кое избира това? И това. Как? Оръжие. Така. Снимат от дизел. Сори. Що всички имат отдат нещо като дизел? Дизел пише. Добре, няма значение. Така, ето това, ако ви излезе, ето това. Това значи, че ви предпочитат да вземете нещо. Добре, значение. Знам, брец. Така. Може пък да се качим отгоре. Зомби. О, не. Така ще бъдем ето тук. Почитам. Така. Просто ще чакаме помощта да дойде. Тук си има такива. Така. Мисля, че добре. Тук има зомби. Яко е, че много ме кефи. Яко е, интересно. Опа, май видях. Не. А трябва също... тук си съпча. Така, ако чуете нещо, извинете.
Баща ми, не. Добре. Така, продължаваме. Бяхме. Мъртъв е. Мъртъв е! Пада ви извън тук. Минка, так, естествено. Плувай. Ще пия твоя хапчета. Не ми е нужно просто. Пишеше. Не. Мърде. Жаль, такъв. Я ще бомба е. Мърде. Добре. Така, може да минава само на крайните нива. Давай. Така ще кача, аз ще слеза долу да седем малко. Тоест, който знае кой е, това е муниции. Който не знае какво е муниция, това е патрони. Тук има. Давай, назад. Чики, тъп. Тук имам пикня. Но сега ни тия бабанки ли са киса там и се род на всекъде пикат. Не! Явно може да се спасте. Давай. Бързивайте! Готово, всички са на борда. Еми, това ще е. Довиждане.